Може ли термопомпата да работи при минусови температури? Един от най-важните въпроси, които всеки клиент си задава преди да вземе решение за подобна инсталация. Макар че ефективността на термопомпата намалява с падането на температурите, дори при минус 20 градуса във въздуха все още има топлинна енергия. При екстремни температури, при минус 15 или минус 20 градуса, термопомпите включват допълнителен електрически нагревател. Той подпомага системата, за да поддържа комфортна температура в помещенията. При минусови температури върху външното тяло може да се натрупа скреж или лед. Термопомпата периодично влиза в режим на размразяване, за да разтопи леда. Важно да се знае, че ефективността при минусови температури зависи от класа на уреда и най-вече от професионалния монтаж от сертифицирани лица, както и наличието на монтиран буферен съд към системата. Термопомпите се утвърждават като надежна, икономична и екологична система за целогодишно отопление. Без компромиси, дори и в най-студените зимни дни. Заяви своята безплатна консултация с наш специалист на generics-gas.com.